Здравейте, малки читатели! Тъй като текстовете, които отчетете за дигиталния дневник, ставаха доста по-дълги, ви предлагам да започнем да записваме с един друг инструмент, който позволява безкрайно дълго да се прави запис. Ние вече работихме с този инструмент в класната стая и направихме QR кодове с запис на думи за Великденския речник на Фъни Бъни. Сега ще ви покажа на вас и на вашите родители как можете да записвате от тук нататък произведенията, които четете за дигиталния дневник. Ето го инструмента. Когато сте готови да записвате, щраквате върху микрофончето и започвате да четете. Например, пролет. Майското слънце изгря на синьото небе. Повя южен вятър. Черешите пред къщата цъфнаха. Петю и Йордан тръгнаха към зелената горичка. Вървяха по тясна пътечка. Когато приключите, щряквате тук и записа приключва. Ако искате да прослушате това, което сте записали, щряквате върху тази стрелкичка. Върху триъгълничето. Слушате целият запис, а ако сте доволни, записвате. Штраквате върху Save and Share. Ако не сте, може да штракнете тук, да се презаредите и да започнете отново запис. Сега допускаме, че записът ни е харесал, одобряваме го, штракваме върху Save. От тук можем да вземем линка към записа и да го качим в дигиталната библиотека. Можем и да прослушаме отново записа. Ето какво се отваря. Другия вариант е да свалим самия запис в формат MP3. Това е нещо, което в момента нищо не ви говори, скъпи първокласници, но може да свалите записа или родителите ви да го свалят на компютъра, ако искат да го имат. Третия вариант, който аз искам да правите, всъщност, е да свалите този QR код. Штраквате от тук. Save QR код. С такива QR кодове ще учим много в класната стая от втори клас нататък. Надписвате записа, ако е приказка, пишете тук името на приказката и запази. После в читателския дневник, аз ще штракна тук на моята колонка, добавяте снимка на QR кода, който направихме. Пишете тук името на приказката, която сте записали. Аз направих някаква диктовка, прочетох. Затова пиша диктовка и публикувате. И така, от тук нататък нашата дигитална библиотека би могла да изглежда по този начин, с QR кодове. Разчитането на един QR код е изключително лесно, но това ще бъде показано в друго видео. И така, запознайте се с този инструмент с помощта на мама и тате, разбира се, и по-големите ви братя и сестрички и започвайте да записвате вече с него. Колкото дълго искате да четете, толкова. 5-10 минути няма проблем. Така лесно ще качвате и на Padlet, защото знаете, че Padlet дава само няколко, разрешава само няколко минутки да се записва. Приятно четене, очаквам с нетърпение вашите приказки. До скоро!